Want to feel like an explorer? Get the EV that says Explorer on the front. Най-новите и съвършенствани технологии в помощ на водача. Очакваме го в края на тази година и се надяваме от тази година да успеем да ви представим на живо на всички вас. За да демонстрира възможностите на автомобила, Форд ще се спусне в едно вълнуващо приключение заедно с Лекси Алфорд. Това е най-младият човек, обиколил света и посетил всички държави. През тази година Лекси ще тръгне по стъпките на Лока Лондонбър, която пък е първата жена обиколила света с автомобил, и то не е такъв да е, а Форд Модел Т. Лекси ще направи нейното околосветско пътешествие с новият Форд Експлорър тази година и така. Все още неофициална информация и очакваме тази есен да посети България, така че ще можем да я посрещнем с мъжим. Сега да ви покажа нещо повече за Explorer, Лекси и Алоха. All-electric Ford Explorer. This is Exploring Reinvented. This powerhouse has all the capacity to get any expedition underway. All-electric exploring just got real. And this next generation soundbar brings a beautiful audio experience to every journey. Staying connected on the move is easy with this, the 15-inch SyncMove tilting touchscreen. And it's smart enough to know exactly where I need to charge along the way. Скъпи гости, благодаря ви още веднъж, че сте с нас тази вечер и сега ви пожелавам приятно гледане на новото приключение на Индиана Джонс.